Когато плануваме бягство от града за ден-два, често мечтаем да посетим някое необикновено място. В повечето случаи, уви, нямаме време за екзотични дестинации. И все пак, макар да звучи някак невероятно, такова едно малко бягство е възможно. При това на родна почва. Природен парк Маарата, разположен в близост до Ловеч, ще ви очарова с доста необичаен пейзаж и вълнуваща разходка из родната тропическа гора. Тук се намират и Крушунските водопади, чиято популярност никак не е изненадваща. Скалите, по които се стича водата, са от травертин, вид варовик с пясъчен цвят. Интересно е, че варовиковите отлагания придават на водата тюркоазен цвят. Най-големият водопад е с височина около 20 метра. След него речната вода се разделя, образувайки няколко ръкава, в които можете да наблюдавате по-малки водопади. Разходката тук е лека и приятна. Мостчета и дървени стълби се вият покрай водата, а по-стръмните места са обезопасени. Има и две наблюдателни площадки – под и над най-високия водопад. Водопадите са наистина омагьосващи, но все пак Маарата има още какво да ви предложи. Екопътека ще ви отведе до върха на платото, до пещерата, от която извира реката. Вътрешността на пещерата е достъпна само със специална екипировка, но разходката си струва, защото горе е тихо и прохладно. Има и обособени места за пикник. По пътя към нея, от лявата страна на пътеката, ще видите и скалните килии на монаси-учелници. Преди да си тръгнете, не пропускайте и водопада Зелената скала. Името му е едновременно много точно, но и някак подвеждащо. Скалите, по които се спуска водопада, са плътно покрити със свеж зелен мъх, така че зеленото го има много. Но пък скалата въобще не се вижда.